Привет на всички отново. Сега ще направя да решим втората задача, която е първи изпит, проведен по обектно ориентирано програмиране. Направо съм си свалил нужния скелетон. Отворил съм си съответно конкретното условие на задачата. Правим за да съм проект. Започваме. Преди да се зареди проекта и така нататък, само да поясня, че това, което правя, не казвам, че е най-вярното, не казвам, че е най-правилното. Дори не мога да гарантирам, че е защитица. Нали, за отличен. Сигурен съм, че има хора, които могат да си измислят по-добри методи и начини за решаване на задачата. Просто аз показвам начина, по който ги решавам аз. Ще прегледаме набързо условието, няма да навлизам в подробности. Общо взето се споменава, че ще има ферма, тя ще има животни, ще има растения, могат да извършат различни действия, появане, хранене на животните и така нататък. Всяко едно същество, било това растение или животно, ще може да произвежда нещо. Примерно кравата произвежда мляко, табако и така нататък. Това са нещата, които са ни дадени. Разбираме няколко интерфейса за ферма продукти, IDBO, продуктите. iProducible, това са обектите или въобще юнитите, които могат да произвеждат някакви продукти. В случай животните и растенията. Фермата няма как да произведе продукти или продукти само да се произведе себе си. Ще имаме основен клас GameObject, който ще има единствено ID. Имаме Farm Unity, които ще имат живот и са live, или са живи или мъртви, няма значение в случая. И всички те ще имплементират iProducible. Споменах по-рано. Продуктите също ще изгледаме. Има отделни full продукти, които стават за ядене на животните. Те са edible. Останалите продукти, както например табакото, не е edible, той просто си е продукт. Първоначално ще има три команди, create статус и статус за всяко едно животно, растение, продукт или конкретно за цялата ферма, която ще изкарва горните три за всичките налични в зоната. Ние съответно ще трябва да добавим други по-късно. Тук ни се посочва какво трябва да имплементираме растения, няма да навлизам в подробности. Всяко едно си има конкретни методи, действия, които може да извършва. Има си някакви стойности определени, които ще имат подразбиране. Тях ще ги разгледаме в процеса на правене. Така, командите, които трябва да доимплементираме, съответно add и exploit. Add е за добавяне на конкретно нещо, feed да се храни конкретно за животните, се отнася това нещо. Water е за напояване, съответно на растенията, exploited да извлечем продукта, който може да произведе това било то животно или растение. Така, тук вече имаме конкретните override на string, как трябва да ги изкарваме на конзолата, как да се изписва всичко. Пак и там ще стигнем. Има няколко additional notes, които да се споменат, че продукта, името на всеки един продукт ще бъде ID-то на конкретното, да речем, животно или на конкретния farm unit, последвано от продукт. Кравата се казва крава, ще бъде крава продукт. Кало говедо ще бъде говедо продукт. Първо втория пример е точно говедо. Другото, което е, всичките животни готуват, всички растения растат. По-нагоре дори е споменато, че в момента, в който озареят, те започват да съхнат, да вехнат. Също така, всяко едно от тези неща се извършва в update farm state. Постоянно се извиква, ние съответно ще го имплементираме така, че да
прави тези неща на всяка итерация, с изключение на тогава, когато се извиква статус команда. Така, трябва да се хвърлят exception, ясно, като имаме пример, няма да влизам в подробности, ще видим последствия. Така, имаме дадена вече фарм диаграма. Всеки може да се огледа, нали, за какво става на въпрос, в iProduce, в iFarm, iProduct, iEdgo и така нататък. Няма да ги споменавам. Имаме две номерации. Product Type, който в случая съдържа само Grain, ние ще трябва да добавим това. Food Type също е Organic, там ще трябва да добавим. Това е главният метод, main метод, който е стартира нашата програма. Също ще има само една единствена корекция. Фарм симулатора, който изработва заявките, съответно, които трябва да доимплементираме или да екстенднем. Ще ги огледаме докато стигнем до тях. Така, тук също е да спомена, че има много хубави три метода, които взимат ID, намира конкретно животно в списъка с животни, които са на фермата, съответно имат за растения, за продукти, доста удобно. Така, GameObject, както казахме по-рано, съдържа само единствено ID, има си проверка, има си достринг, общо взето тук нищо няма да правим по този GameObject. Фермата съответно има много неща, които трябва да се имплементират, листи с растения, животни, продукти, как се добавя продукт, как се използва, как се прави животно, как се напоява и общо взето update farm state, който по-рано казах, че трябва да го направим, нали, кое, кога го отдава и така нататък. Продукт също е горе да разбавим целия. Има си конструктори, има си направени нещата и това е. Последното нещо от тук също е имплементирано. Общо зато ние няма да питаме тези методи, те си имат food type, bulk effect за food. В конкретния продукт ще си има само единствено quantity и product type. Така, farm unit има доста неща, които трябва да се имплементират. Също живот, къде живо нещото, самия юнит, quantity и точно да вземем конкретния продукт от него. Animal, където ще трябва допълнително да сложим крава и прасе. Ще видим него. Има си конструктурата и евентуално как трябва да се храни това същество. Така, това от растенията. Имат също дали е озряло, колко време е нужно да озрее, как се напоява, как се гнее и как расте. Добре, наистина малко избързвам, но така или иначе, общо взето може да се разгледат по-големи подробности. Аз така или иначе ще обяснявам нещата по време на правенето или поне ще се опитвам в тази насока. Като цяло да започнем от най-отгоре. Нещата, с които трябва да започнем да имплементираме са съответните класове. Plant, който вече си го има, съответно в планта може да директно да има Tomato Plant или Fruit Plant. Съответно ние ще си направим Tomato Plant, който разбира се ще наследява Plant. Имаме и Fruit Plant, който разбира се ще наследява също Plant. Като Fruit Plant ще има едно единствено Chain 3, което също ще добавим. То ще наследява Fruit Plant, след Chain 3 ще може да произвежда органични продукти, които могат да се ядат и животните, като това като просто продукт и ще има някаква бройка. Няма да може да се яде. Така, другото нещо, което трябва да добавим е кал, което наследява animal. Трябва да имаме и слайд, който също Farm симулатора, така или иначе това е основния симулатор, но право се добавя един updated
симулатор, ще го сложа в симулатор листа и тук ще добавя namespace симулатор с изменена, така. Cherry count не full plants, line и back plants ги добавяме към units, съответно ще коригираме namespace на всички тях. После ще имплементираме структури и така нататък. Откъде да започнем? Да речем ферма. Тук сочно ще имаме списъци с растенията, списък с животните, списък с продуктите, които на тази ферма. Още от предната задача, която решавах, по-точно прегледах авторското решение, за всякъде между другото имаше гетери и сетери, независимо дали има нужда или няма нужда от тях, дали може да са автоматични или не. Имаше си филдове за всяко едно нещо. Явно това е правилният начин и наистина, като се замисли човек, по-добре да си има филд, по-добре да си има гетер, сетър, да си има проверка, дори и да не прави проверка, по-нататък ако прецени, че ще трябва да се прави, просто само да я добави, а не да променя навсякъде къде какво се случва. За това започвам да се правя лист. Първо ще с план. Ще се казва план. И ще има лист от план. Това по принцип може да не го сложите. Въпросът е обаче, че ако опитате да извикате този лист или да го проверите без да има създаден такъв, ще хвърли exception. Почти сигурно е. Затова е хубаво просто да дефинираме един такъв, който има за всеки случай. Така, сега ще имаме private list от останалото са методи, други няма да добавяме. Единственото, което ще можем да връщаме. Относно връщането, пак е хубаво, понеже листовете са референтен тип на височината, да споменаваш това нещо, да се връща лист от това, което ние имаме. Връщаме му копия, за да не може който и да било да го променя отвън. Това е с цел сигурност, по-скоро фини лично. Така. Добре. За момента продукт всъщност можем да направим. Продукт на нас не се подава конкретно продукт, така че ще кажем this. Продукт. Това е всичко. Но ние трябва да можем да връщаме съответно да слагаме растения и животни в нашата ферма, което липсва. Няма го в интерфейса. Можем да добавим допълнително да наследяваме, но може и просто да кажем public void animal, което ще има animal и съответно ще бъде this animals animal. Същото нещо ще има и за
може още сега да се вземем с тези методи. Не знам дали е правилно или не, но по принцип, така или иначе, примерно за Exploit, нас не се подава iProduct Reducible. Тук може да видим, че iProduct Reducible всъщност са всички единици, които имаме ние, които съответно може да произвеждат нещо. Ще имаме своя Cow, Charity или Tobacco Count, а не всичките. И трябва това нещо да го експлойтнем. Ние за момента, ако не се лъжи, нямаме сложени get code и така нататък, затова мисля, че най-добре да не правим нищо. Направо ще оставим фермата за възможности и ще започнем с продукт. И тук отказахме, че няма да правим нищо по тях, затова ще започнем с Farm Unit. Farm Unit като цяло е абстрактно, съответно може преспокойно да се насрави. Съответно има неща, които трябва да имплементираме и то точно няколко филда, като Health, Alive и Production. Ще видим get product след това. Направо да правя, това ще видим. Health. Следващото ще се отправя до Alive. Следващото ще се отправя до пише грешно така, Production Quantity. Вече трябва обаче да си да направим нещата относно Get Reset или Get Product. Сега ще обмислим дали тук ще го пишем или евентуално ще направим абстрактно, за да може да се, или виртуален, за да може да се изпълнява другите класове. Хелп. Това, което ще ви връща, ще бъде има нещо по-специфично тук. Ако всяко едно животно, още като цяло всяко едно живота или растение стигне ли до него, или стане по-малко, то трябва да умира. Може да правим проверката на други места, там където гладуват животните, да проверяваме дали е станало на нула, тогава да го променяме и така нататък. Може просто да подаваме живота и съответно тук той просто ще се направи нужната проверка. Не знам колко е правилно в сетъра на хелта да проверяваме това нещо и съответно да сетваме и други стойности. Но по този начин за мен се спестяват доста писане и доста проверки на други места. Струва ми се удачно, затова така и ще го направя. Като първото нещо да направим, че DCL е равно на DL. Така. След което проверяваме, ако this here е по-малко да равно, this is alive е равно на false. Другото, което е is alive. Ами всяко едно животно, което май прави първоначално растение, трябва да е живо, или поне така се предполага. Ще е странно и добавим умряло растение или нещо от сорта. Така, тук единствено, което ще ви връща е първо this is alive. Така, Production Quantity, Production Quantity, просто ще се вървам. Евентуално може да направим проверка, дали value е по-малко от 0 и да кажем
quantity едно и него. Примерно. Това казахме, че за момента няма да правим, ставим абстрактно, за да го имплементираме на другите места. Тук последно остана, ние получаваме health production rate, така че ще кажем this health равно на health. Не навлизам в подробности, защото би трябвало това често много пъти би трябвало да знаете как, за какво е property, за какво е филда и какво прави този конструктор. Така, this production quantity е равно на production quantity. Добре, да речем, че с фарминг сме приключили за момента. Ако има нещо допълнително, съответно ще добавя за по-късно, ще се върна така. След което преминаваме да речем на Animal. Трябва да се наследите първо. Между другото, Animal, в случая няма как да се даде директен Animal. Съответно и Plant няма как да се даде директен, но да, Animal ще го направим абстрактен. С върху, съответно, за да може това нещо, отново да му кажем, че е абстрактен. Не правя get конкретно за Animal, защото всеки си вършат различни неща и се смислят различни неща с всеки един юнит, когато се вземе продукта от него. Някой им намалява живота, някой умира, други. И всяко си е различно. На някой може, на други не може, по един и същи начин. Относително е. Това да правим детектор, дори наистина дава тези неща. Но всъщност нищо няма този Animal. Единствено и трябва да ги трябва да приемем един quantity. Така, може евентуално още сега направо, но то пък зависи пак кое е животно. Ще направим и това абстрактно. Просто причина, че идите същото. Как е да е, само ще мине тук, Animal, ще има quantity, ще има метод start за гладуване. Другото едно живото всеки път, когато гладува. Ето, ако кравата яде или каква си храна, прави се не знам си какво, яде в друг вид храна, става друго нещо, с прасето е по друг начин, дали умира, дали смисъл много е относително това. Няма как тук още да направя нещо, което, да, може би ще има нещо, едно общо нещо, което е между тях. Само толкова. Тук си правим един публик. Той няма да кажа нищо, просто казваме животно градува и то се градува. Много не звучи. Така. Да речем, че сме готови само. Ще преминем. Коментираме всичко. Съответно той казва, че е структура и всичко останало. Сега ще забравим, между другото, няма да разглеждаме за структура, ще се наложи да си го вземем. Много да внимавате, ще правите такива неща. За начало да гледате дали са публик. Не, че после няма да ви спомене това нещо и няма да може да го правите, но така или иначе да се знае. Само преди да преминем нататък, ако погледнете командите, най-вероятно така или иначе ще обърнете внимание на това, но навсякъде единственото, което се подава е какво създаваме, какво добавяме в фермата и го казваме име. Нищо повече. Затова и на нас конкретния случай, другото записвам, ние ще приемем само единствено ID, нищо повече. Другото, което е, както казах и по-рано, всяко едно същество си има някакви конкретни
административният живот, product type, food type, ако има food type, health effect, ако има health effect, вече ще е законното, production quantity, всяко нещо си има специфични неща. Хубаво е, понеже то ще се използва само и единствено тогава, когато ще създаваме конкретното прасе, а не при всяка една итерация с него, то там може да се направи безспокойно това да не бъдат константи, да речем, нарочно ще ги кръстя по този начин, и грешно да звучи или някой да казва, че не. Правя така, защото тук ние имаме health. Ако и тук имам health, имам property, едно и също property на две места с два филда едни и същи и от конструктора се подава от тук на там и прави някакви прави грешки. Не го предпочитам. Да, нека бъде така. Добре, нека е грешно, но според мен така е по-добре. Така, следващото нещо, което е да речем slime, даже ще ги караме едно пълно. Health да добавихме 420 и product type. Така, то всъщност това ще бъде product type. Така, идваме до момента, който е само grain. А на нас не трябва по-ни. Идваме тук на product type. Имаме само grain. Нека си добавим по-ни. В момента само него ще ги добавим на пълно, така че сега да покажа така, значи имаме по-ни. Food type. Имаме само органики, имаме и meat. Другото на food type, това са единствените органики meat. Вие също ще ги видите. Може да минавам сега да търся навсякъде, но само това са по принцип. Така, следващото нещо, което има е health effect. Така, който е ето. И последното нещо е production quantity. Production quantity, което е равно едно. Така, това са константите, които има животни. Базово какво живот има и какво продуцират, когато го експлойтнем. Което нас не интересува. Съответно, тук ние ще даваме директно slime и slime production quantity. Само толкова. Може да си направим още в началото в par minute, може да си направим допълнителни филдове и пропъртите, които да ни държат product type. Все пак абсолютно всички имат product type, но food type и health effect ги имат само единствено slime, cow и cherry tree, или въобще всички животни, които имаме до момента и food плантовете. Но плантовете и тубак плантовете нямат такова нещо. Няма как да го добавя за това. Няма смисъл да добавяме всички тези неща. А да добавяме частично някои неща да ги има, някои неща да ги няма, малко смислено. Предпочитам тези константи, просто да си направя един property, който да види достъпно и да бъде само с getter. Ще го казваме return is slime from type. Даже то всъщност може да е констант, да написаме само return slime from type. И мисля, че това е достатъчно по-трудно да го експлойтвам и да трябва този продукт конкретно. Искам да го видя product type, просто казвам дай ми product type, нищо повече. Така,
константите, както най-вероятно знаете, се пишат с главни букви, затова съм ги написал така. Не знам дали е правилно да се правят property тях за гетъри, но сигурно да, все пак са private, ако решим да ги достъпим, мога да ги направя публик, но нека си има property. Който желая, може просто да го направи публик. Все пак са константи, би трябвало да може някой да ги променя или да си ги... Да, може просто да ги променя. Даже по-късно, към края на задачата, може да ги махнат тези property, и да видя дали всичко ще бъде си трябва. Така. Ами, минаваме нататък. За прасето трябва да имплементирате стар. Относно това, тук на живота казва, че подава на живота, т.е. проверява дали е жив или мъртв, а дали е жив или умрял от животното. Така, съответно тук на старост, примерно за прасето, казва Stars 3 times as fast as other animals. Ако погледнем тук animal, има и red, има quantity, edible product, който се продава. Има start и губи по едно живот всеки път, когато гладува. Прасето обаче губи по 3 живот всеки път, когато се гладува. Гладува 3 пъти по-бързо. Което означава, че направо може да му кажем, че this минус равно съществува е предостатъчно. Така. Override it. За начало, само да изчистя тези неща. За начало ние получаваме продукта. Би било хубаво да направим една проверка. Имаме ли този продукт или не? От наличност. Става въпрос, не може да му кажем изяш 5 ябълки, ама ти имаш само една ябълка и как ще ги изядеш тия 5? Не знаем. Това ще направим проверка, че ако в случая food която имаме, която ни се подава на едибъл, ако quantity е по-голямо или равно quantity, това, което изискваме да бъде изядено, значи може да яде. Ще тогава казваме, че food quantity минус равно на quantity. Просто първо намаляваме бройката на този продукт, което прасето яде всичко. Органик мит няма значение, каквото да било. И взима двойно на health ефект. Ако свинята яде свинско, health ефекта на свинското е 5. Значи за всяко едно quantity тя ще взима по 10 живота. Така че тук казваме, че this hero се равно на food health effect for the quantity. Така. В противен случай трябва да правим някакъв exception, да речем argument exception food quantity is not enough. Така. Мисля, че това е предостатъчно. Ако има ядене, яш. Но добавя, тя се знае. Така, последното нещо, което трябва да правим, да кажем get product. Чрез get product имаме конкретни данни, това, което е като уточнение, че прасето умира след като вземе продукта и не може да продуцира, не може да вземе продукта, ако той е мъртъв. Значи, като проверяваме дали прасето е мъртво, и ако не е мъртво, убиваме, да не взимаме каквото може. Да, правим проверка първо, ако е живо, най-накрая падаме да трябва това if. Така, първо казваме, че is alive, обаче не, може това е property на само getter без setter, и това го правим false. Така, private fit is alive. Добре, къде имаме is alive? Ето тук. И то е private, но какво правим?
Кликваме го, след което трябва да върнем нещо. Какво да върнем? Даден продукт или full. Ами, това, което те произвежда е full type, има health effect, което означава, че това е full. Има full type health effect. Ако е само продукт, няма да има нужните данни, няма да може да високо след това да се яде. Така че тук ще си дам full. Какво иска? String ID. Значи ID-то дори по-рано споменах. ID на продукта трябва да бъде ID-то плюс името продукт, плюс стрима продукт след него. Така че правим is ID плюс продукт. Така. След което трябва да му дадем product type, което е is product type, след което type не сме си го направили, след това е quantity, is production quantity и след това е health effect. Това е. В противен случай трябва да ни каже някакъв exception, няма аргумент that exception, за съжаление. Това казваме client is already dead. Мисля, че е това. Прави се някакви неща. Храни се, гладува, продуцира. Така. Това е за момента за процеса. И започваме с кравата. Кравата е процеса. Ще имам същите неща. Мисля да копирам цялото това нещо, за да не го пише отново. Само ще го направя така. Така. И вместо слайд всякъде ще им сложа казвам, внимавайте с copy-paste. Проектуваме и минаваме на кравата. Така, не е базово работи конференция. Произвеждам милк. Значи, тук ми трябва милк. Добре. Милк. Бяхме така full type направили. Health effect 4. Quantity 6. Така. Наистина, ако се направят публични, може би ще спестяваме с тези пропорки. Няма да чакам направо, само вече ще поставя така. Така, старт. Старва програмата, тя е има, трябва да бъде една, когато старва, така че да ще го направя тук. Можеше ли сте да хвалим да го направим. Така или иначе съм започнал, направо ще направя изхел, сравним и нещата са много по-особени, но така или иначе ще копирам и сет, защото не ми се пише цялата тази проверка на него, така или иначе същото нещо, само да махам това, правя така. Какво съм направил тук? Така. На int, пак проверяваме всичко нещо. Наминаваме квантитата първо, трябва и тук вече, както споменах, ако кравата органи, кравата взима
загуба живот. Ако параметър губи живота. Това е специфично не. Да, това е нещо за това. И тук ще направим проверка. Ако food type равно food type organic, кравата this health ще бъде равно food health effect от quantity. Ще посочваме else. Също нещо. Само че си не ще го случва, че няма какво да се разделя. Така. Следващото нещо, което остана е get product. Пак ще взема от своя страни. Пише това нещо за проверка. Същото. Единственото нещо, че да, тя също не може да произвежда отдъмната. Cannot produce it. Но което е всеки път, когато произвежда мляко или даде живота. Значи тук няма да умирам. Просто казваме, че this сравнено това живот, когато го продуцират, другите неща са същите, защото няма да нагледам на тях. Така, мисля, че с кравата сме окей. Трябва да обобщим. Да, минахме тук. Отправихме си нужните пропъртите, филдове, билото за animal. Добавихме старт, добавихме този клас абстрактен, за да може да бъдат абстрактни и методите, които са към него. Създадохме си крава, създадохме си прасе, имат си нужните пропъртите, филдове, константи, с които се създават, които са първоначално съществуват с тях и може да яде, може да продуцира някакъв продукт и да гладува. Така, в момента внимавам всички тези неща. Така. И се заявяваме с плантовете ми, с другото продуктите са окей, фуд също окей, не за да питаме нищо от тях. Така или иначе са си направени вече, само ще ги използваме. Така, минаваме на плант. Имплементираме нещо, но другото плант също ще бъде абстрактен клас. Това ще бъде protected. Така. Единствената разлика е, че тук трябва да дадем grow time. Колко време е нужно на растението да порасне. Така, започваме ги наред. Първото нещо е has grown, да порасне. Така, следващото нещо е grow time. Has grown ще ми връща само единствено. Grow time съответно ще ми връща понеже е споменато, че започне да не знам как ще намеря тук. Ето го, all leaf plants, which have already grown, starts to wither. Значи едно растение трябва първо да расне, след като озре и вече тогава започва да съхне. Това и тук ще направя същата проверка. Всеки път, когато намаляваме grow time, ако стане в 0 или по-малко, тогава вече да съхне, в противен случай да не съхне. Така че първо казваме, че grow time е равно на daily. След това правим проверка. Ако grow time по-малко или равно на 0, this has grown е равно на true. Първоначално би трябвало да е false. Все пак
няма как да посадим вече озряло растението, макар да е малко безсмислено. Така, продължаваме нататък. Тук може да имплементираме направо тази посока, не знам дали го правим тук или не. Които са взето всичко. In the plant is a parameter which can grow by ascending is grow time by 1. Значи, всичко се смята с едно. Така, значи, тук казваме this. Интер. Plants increase their health, увеличават се живота всеки път, когато материалът се две. Добре, значи мотор, когато ще бъде this health, оставаме на 2. И се намалява след път, когато се път с 1. Значи, this health минус минус. Общо зато трябва това да свърши. Get product, get product. Няма смисъл да ще го направим абстрактно. Така. Добре. Мисля, че приключваме с растенията. Трябваше да помахаме. Да, забравих нещо друго. Това казваме из growth time. Без да се допълни по-трудно, но да се използва всичко. Така. Да, първо минаме по бакпланта. Бакпланта иска да се имплементираме That's Rodent, съответно трябва да имплементираме нужно. Той също ще има ID, както казахме всички правили продукти ще имат само ID. Това е growth time трябва тук. Добре, сега просто гледаме какво има. Другото мисля направо да отворя една кратичка за фондите да си копирам тук. Няма да бъде дълго, ще бъде само също така, той иска още нещо, какво иска growth time. Не трябва да си направим като константа, но нека започнем тук. Това планта има 12 живота. 12. То ще има product time, което ще е тубако. Няма да е тубако. То няма food type, няма и health effect, защото е просто продукт. И това food type имаме, а health effect ще го променим на growth time. Growth time, което се нарича 4, направо ще го поведем тук. Така, ще ни трябва само единствено един getter, който е за така. Мисля, че това е необходимо пак. Quantity обаче е 10. Growth time 4, живота 15, продукта е тубак. Изглежда ли? Окей. Така, какво друго специфично има? Growth twice as fast as other plants. Добре, браво. Така. Тук тези сега трябва да го направим virtual, за да може да ги override едно. Защото ще има работа малко по тях. Тук сега, като ще е така, му казваме grow twice as fast.
Control да направим. И тук по принцип на квантовете гроу беше едно. Тук гроу ще е по-бърз. Затова казвам, че гроу минус равно 2. За взимане на продукт ще копирам пак. Другото, което не може да продусва докато е гровен или докато е мъртв. Ние вече сме направили мъртво, така че може да проверим, ако is alive не is growing. Yes, ако не е пораснал. Всъщност, ако е живо и е пораснал, трябва да можем да направим това нещо. Единствено специфично, че няма хелт ефект. И както казахме по-рано, съответно проверим също така проба. Така. Това е достатъчно. Сега проверим. Така. Направим си проверка. Гледам дали е живо и здраво. Гледам дали озрява и преминаваме нататък. Отиваме в Full Plant. Всъщност много степен за абстракция. Аз не виждам така или иначе има много Full Plant-ове, които се успятват да имат допълнителни неща. Просто, че в случая тук трябва да е отбелязано, че те правят Full Plant. Добре, когато се напояват, получават живота си с едно. Не както беше по-малко с две, значи трябва да е ранено. Това нещо и съвна два пъти по-бързо от другите растения. Просто неприятно наистина, но да се прави. Като за начало ще ви трябва на плант. Той ще бъде абстрактно и на нас ще ни трябва да по-бавно. Да добавя не по живот, а само едно. Това казваме, че отделно за литър, пък е обратно. Не, са две, така че казваме и изтича. Достатъчно. Мисля, че приключихме с него. Остана само да направим си някакви неща. Взимам всъщност, аз пък го затворих. Взимам си това нещо. Тези неща.
пазим краката някакви работи. Да видим, че има хел 14. Roll time 3. Product type е 4. Това е последно, така че нямаме full type си organic. Quantity е 4. Field effect е 2. Ровиме, може би това така. Съответно тук ще дадат продукт, type, така нататък, тези трите неща може да се съставят тук. Значение, другото, което трябва да се прави. Евентуално get product трябва да направим. Така, ще го направим. Правили сме нещата. Остана вече да имплементираме фермата. Експлойта. Какво ще прави експлойта? Експлойта е като кажем ето на този iProduct producible е експлойт него и то трябва да изкарва някакъв продукт от него. Както да звучи. Так, за целта това трябва да направим, ами като за начало трябва да вземем продукта от този продукт, продюсер, каквото и да е то. Така че първо си направим, понеже не знаем дали ще е продукт, защото бакчо се дава продукт, другите могат да се дават фул, понеже не знаем какво точно ще е. Затова първо ще имаме един продукт, който ще ни е продукт продюсер и е продукт. Все пак имплементирали сме го навсякъде, така че да можем да вземем продукт, каквото и да е това нещо. Сега, другото, което беше споменато е, че ако има вече такъв продукт в нашата ферма, имаме такъв готов продукт и ние не трябва да добавяме като нов, а просто трябва да увеличим квантитет на този, който вече имаме. Това ще го направя по малко баланския начин, ще си направя една булева mail, в която е contains product и ще е false първоначално и ще направим проверка. Ако тази програмата тук стоим през всичките, първо this product ще го направя account. Минаваме през всичките и проверяваме. Ако this product ще вземем ID-тата, защото се пак гледам given ID. От това ID
равно на продукта, който е даден ID, така, тогава this product плюс равно product quantity. Значи, ако вече имаме такъв продукт, ние към quantity, което има той, добавяме quantity на новия продукт, защото всичките имат различни. Прасето добавя едно, карата добавя 6 и така нататък. След което трябва да променим, че contains продукт равно на това. Нещо. След което отвън просто правим една проверка по necessity, казваме this product. Нямаме сетър на листа с продукти, затова директно използваме такива. Добавяме това нещо, просто го добавяме. Ще видим колко ще се работи, да ще има проблем. Така, feed. Имаме животно, което ще храним. С какъв продукт ще ни храним и с колко quantity. Спомняте, слайд, примерно, ето да, food, quantity, и то си пресмята колко ни трябва. Значи, какво ще използваме? Ще използваме feed. Все пак, feed е само единствено за животни, така че ние ще кажем animal и трябва да му подадем съответно edible product и product quantity. Съответно, сме същите, че за растенията, като ни казват сме растения, ние просто трябва да му казвам мейс. Това е достатъчно. Остана update state-а. Кажа, ето по принцип в Farm Simulator, където са всичките команди за така нататък. Първото нещо, което прави е да проверява дали е статус. Ако е статус, не се извиква update farm state, така че самия симулатор си знае кога да извиква update farm state, а ние не се движим по това. Просто трябва по всеки път, когато се извиква този farm state, ние да кажем съответно start, grow или wither, което иде. Нас не ни интересува кога се извиква, то се знае. Така че, това, което ще направим, тук е, трябва да минем през всяко едно животно, като за начало triangle to reach animals и казваме animal тук вече трябва да проверим дали растението вече е озряло или не е озряло. Ако е озряло, да съхне. Ако не е озряло, да зрее. Съответно, това нещо, така че правим проверка по даже така ще направим find. Ако не е озряло, grow. Мисля, че за момента това е предостатъчно. Ще видим. Къде това е? Добре, мисля, че направихме повечето неща. Става да имплементираме малко команди, да видим дали въобще ще се случи нещо цяло. А сега ще направим една почивка. Нека продължим отново. Стигнахме до имплементирането на командите. Нашия Farm Simulator вече ни добавим такива, видяхме ги по-рано. Отгоре.
create app и статус. Ние трябва да добавим няколко други функционалности, други неща да добавя. И съответно нашите пресек трябва черешен табако. Така съответно трябва да добавим да се храня, да се напоява и да експлоатираме другото животно или растение. Така, направили сме си вече симулатор, който следява апсилна област. И първото нещо, което трябва да добавим е процес инпута, който добавяме вече функционалности. Това правим override процес инпут, понеже трябва също да правим всички тези процедури, като сплитване и така нататък, няма да ви обяснявам как се правят, това трябва да го правим вече достатъчно много. Това направо ще го добавим. Create не трябва, статус не трябва, също така app няма да го правим в момента, ще го правим накрая. Трябва да добавим feed от export, така че първото нещо feed, така, то приема animal ID, food ID и така. Ако си спомняте, тук ви посочих, че имаме доста удобно нещо, get animal ID, get plant ID, get product ID, който ще ми свърши много добра работа. Да. Feed е първата команда, input команда 0. Това е 0, 1, 2, 3. Да. Това, което ще направим, понеже feed се отнася само до животни, няма как да нахраним растение, безсмислено звучи. Тук вече имаме get animal ID и ще подаваме input команд от едно. Това ще бъде конкретното животно. След това трябва да взимаме продукта, с който ще го храним. Съответно продукта всъщност няма да е точно продукта, ще бъде food. След това с храна. Food. Също не е product ID, който ни връща продукт обаче. И ще добавяме input command 2. Тук сега ни казва, че не може да конвертне продукт, който взимаме ние към food. Съответно, за да го каснем към food, трябва да го кажем без food. Просто да си знае, че това е храна. Продукта, няма да не го да. Така, правим всичко. Ще си го парснем тук. Да го имам готово. И това също са нещата, които приемаме. Първи, animal, втори елемент food и третия плантите. Сега, което е вече в фермата, казваме feed и съответно трябва да кажем кого, animal, с какво и колко. Това е предостатъчно. Така, следващото нещо е платър. Съответно тук трябва да открием кое е растението, което ще явим. Така че казваме е равно на get ID и ще добавим отново единствено нещо, което получаваме като параметри и това е input command 1. Съответно пак ще казвам фермата. Добавяме това. По този начин направо ще напълним конкретното растение. Следващото нещо, което е exploit. Тук обаче трябва първо да проверим дали това е animal или е plant. Да върне конкретното нещо. Може да кажем get animal ID и get plant ID и съответно чрез тези неща. Целта може просто да си направим един метод, като начало това ще ни връща някакъв атрибут.
Или ще го кръстим метода getUnit by ID. Той ще приема два параметра. Ние ще бъде 1 и ще бъде 2. Като съответно едно ще бъде дали е animal или е plant, а следващото ще бъде ID. Така, правим си това нещо. Тук направо ще кажа, че this farm exploit от unit. Сега, това веднага прави проблем. Ами защо прави проблем? Казвам, че object не може да се направи, като не е iProducible. Лесно ние тук връщаме object, така че трябва да върнем iProducible. И нещата вече го имаме. Така, съответно тук това първо като параметър ще е типът, дали е animal или е plant, а второто ще е unit ID, които ще имаме. Съответно трябва да си направим един switch, който проверява, може с if else, да бъдат по-цивилизовани, така по-добре изглежда с switch. В case animal на нас не трябва да върнем get animal by ID. Ще кажем unit ID. Разбира се, следващото е plant. И тук ще бъде plant by ID. Края от дефолтното. И дефолтното ще хвърляме някакъв exception invalid type of unit. Invalid значи така, по-скоро search type of unit. Не знам колко добре звучи. Това нещо го връща конкретно, било то animal или plant, но казваме exploit него. Все пак експлойта получава само единствено iProducible, взима го и си го експлойтва. Как го експлойтва? То си знае как се го експлойтва. Ние няма да навлизаме в подробности, писахме го по-рано. Така, остава само единствено на app да добавим 4 tobacco pound count is present. Ние вече имаме направен такъв метод add_object_farm. Той може просто да бъде ето тук, може просто да го override. Дори да направим virtual, не случайно, това казваме override add_object_farm. Тук командите, копирам цялото тук, само че няма да използваме grain, ще бъде друго. Така, първото нещо е cherry 3, започваме наред, cherry 3, казвам, че ще добавим new cherry 3. Ако си правим конструктор, всичките са само единствено с ID. Тук му казваме plant, но ето сега тук няма пазите. Тук в момента, в който още в началото споменах, че ние във фермата нямаме в самия интерфейс iFarm, който нямаме право да свикваме, няма имплементирани add_animal и add_plant. Затова трябва малко да побегнем с други неща. Трябва да кажем this farm as farm. Да му кажем това е ферма и да му кажем add_plant, че тогава plant. Не знам дали е правилно, но дали има някакви други методи, които да използват хората, които са доста по-приемливи, но този ползвам аз върши работа, така че всеки си преценявам себе си. Следващото нещо за това. Така, добавяме много тубако plant и общо взето останалото е също. Така, добавяме вече ще бъде
след като приключи, така или иначе, има грейн. Първо да си спомня нашия метод. Ако той не е това, което на нас ни трябва да го върнем към основния метод и трябва да му проведем input commands, за да може да отиде в фарм симулатора, да си завърши с грейна, какво тръгне и така нататък. След като са направени тези всички методи, все пак то пак проверява и тези кейсове и пак остават create и status, които са в процесите, което също ще бъде с input commands. Всъщност сме само с input, така, за да може да се обработва нужната дата. Тук трябва да тук нещата да са окей. Колко са окей, не мога да кажа, може някъде да върни. Мисля да видя броя, да видя колко грешки ще даде това нещо. Искаме го. Даваме първото нещо, което държи full quantity is not enough. Търси го веб про 3 и не го намира. Така. И просто с web просто. А между другото, всеки път се случва да правя. Само за мен да видим какво се случва. Произвежда food. Кравата си произвежда с food. Production quantity също тук да видим, cow production quantity. Да се запазва, но ти не трябваш. Така, animal. След когато се опитва да яде от конкретен продукт, казва, че няма като production quantity. Така. Нека видим. Пускаме го. Да. Фу. Quantity. Що quantity? Нека видим, що ми е. Не знае, добре. Да направим така. И да го пуснем отново. Да видим къде отива, защо не се изпълнява това нещо. Добре. Не. Искал. Добре. Ползваме 10, защо е 10? Натиснем това значение. Local ID.
Мисля, че го пусна. Да, и ще го пусна пак. Трябваше да са 11, за са 10, за да видим къде защо не го добавим? Тук. Фарминга. Да, разбира се. Ван. This production file. Добре, изкарали нещо. Сега, доколко е вярно, явно е приел всичко, поне не дава грешки. Това е много добре като за начало. От тук нататък трябва да започнем вече да правим и тостинка. И вече ще се види къде какви проблеми имаме цяло. Така. Затварям всичко. Освен аз затварянето. И започваме да правим. Пиенечето си има тостинка. Не го няма да типам. Правим с формат, така нататък. С string builder. Също с формат. Ще видим аз как ще правя. Следващото нещо, през което преминаваме, фарминг. Фарминга, така, ние трябва да оповестяваме на всяко едно животно или въобще на всеки един юнит стайка, ID-то, запетайка, дали е живо или не, и съответно има ли живот или няма живот. На продуктите, между другото, е същото нещо. Така. Продуктите ще ги видим после. Да. Че започваме така. Ще си направя билдер. Така. Странно, защо това нещо сечение. Так, си окръста разделът. Така. И това, което трябва първо да проверим, е дали е живо или не е живо. ID-то на ни добавя, така или иначе, get type name, т.е. добавя класа, добавя си ID-то и толкова. В смисъл, ние тук имаме ето това. На всеки един елемент, дори на фермата, имаме точно това, до ID. Това, което ние трябва да проверим, като за начало живо ли е мъртво, конкретното нещо, конкретно за фарминг. И си правим една проверка. И сега правилно. Така, result, pen и какво ще добавим? Help. Точно колко е живота. Плюс this help.
противен случай трябва да кажем result append data. Странно, но така искате. След което ние повечето нямаме проверки. Казваме return result string. И до тук приключихме. Ако искате дори аз ми се правя периодично такива проверки, да се получава, къде стига. И ето какво имаме. Примерно казваме статус animal pricing. И защо обаче user, ами тук трябва да вземем base статуса на прасъл, слайм прасъл, health 32. Горе-долу, прилича, да. Full provided product, тук вече трябва да добавим нещата. Cherry Picture, health 4, така, статус черешта dead, слайм прасъл, health 23, тук ще вземат и да са верни, добавки малко health 7, за малко да са вярни. Ще го видим после. Така. Слайм прасъл dead. Това не знам защо е така. Слайм прасъл dead. Това е мислено. Кравата е 4. Само да ги сверя. Така. Това крава dead. И след това имаме фарм, еди тази ферма. И да изпълнителим всичките неща за нея. Това още не сме го имплементира, за това да виждаме другите неща. Само искам да видя защо живота на 7 трябва да е 9. Така, сега да направим бърза проверка. Методо, raw time е. Basicalто му е 12, raw time му е 4, grow twice as fast as other plants, това е 2, така, и трябва да се знае. Тук между другото съм пропуснал това нещо, не е нужно, когато се бере, да се вземе 2, това явно пак при копирането в кравата съм допуснал грешки, затова и постоянно повтарям, правя големи тези copy-paste неща, които сега е окей. Добре, но тук да речем, че е окей, продължаваме нататък. Това е окей. Трябва да видим вече съответно растение, какво се случва. Ние за животните друго нямаме, само дали е живо или не и съответно колко му е живота. От тук нататък отиваме в фарм. Отиваме в план. Съответно тук би трябвало да видим дали конкретното растение has grown или не. За това тук правим override фактното string и съответно дори бих предпочел, колкото и да се вижда, че правят грешки с това нещо, но тук не вие да видите, че много се правят грешки с този copy-paste. Така пак ще си направя. Да, ще вземем бейса, така или иначе. И съответно трябва да проверим, ако не
Не знам защо тук не трябва да бъде живо, но то първо ще мине през него. Всъщност не ще мине през него. Но нека ще го оставим. Да, всъщност това, ако не е живо, не трябва да добавя гром. Така че да, трябва да се направи проверка дали е живо или не. Това казваме result append и трябва да добавим гром. Yes или no. Може да се направи една бърза проверка. Ако this is grom, ако е тук, връщаме yes. Ако ли не, връщаме no. И мисля, че това е точно, след което казваме result. Нека се видим. И ето, примерно, черешните. Тук 4 черешки от 4 грама yes. Tobacco quantity от 9 грама yes. Съответно има ги тези неща. Грама yes. Там има някакво грама yes. Ние вече там сме стигнали. Това е вътре във фермата вече, където ги проверява. Там ще стигнем до него. Бива сравнително добре. Така, но всъщност останат продуктите да направим. Имаме вече заедно с цифрането, остават сега за продуктите. Така че това е, че имаме част от продукти, имаме част от неща, които имат health effect и full time, което означава, че трябва да направим и на едното и на другото. Сега да обаче, наистина искам това нещо да се опира. Взимаме каквото има до сега. Така и първото нещо, което казваме, result, append и какво трябва да изпишем quantity. Нека бъде quantity. Така, quantity и съответно добавяме is quantity. Simple enough. Така, след което ще копипейстна, трябва да добавим production type. Production type. Това е. Само в food ще има последните две. Ако е tobacco, то няма food type и health type, затова само тези. И накрая казваме return result to string. Така. Копираме това, дори даже ще копираме цялото. Имаме food. Така. И почваме чулата на колесата. И тук вече остава да добавим, както казахме, само type. Така че тук променяме на си копирам да не го пишем където. Много не бива програмирането. Взето това е. Типа на вече ще се почне. От сега да не ги променяваме. Така. Продукт е милк. Органик, 4, така, черешка yes, черешка dead, добре, така, след това има черешка product, quantity 8, черри, така, органик
4. И така, казвам, че трябва да проверява. И стига толкова. Най-накрая казвам, искам ферма. Това е нещо последно, което трябва да направим. Така, точно фермата, така или иначе, първия ред вече е добавен, но няма да добавим за него. Трябва да минем през всяко едно животно, всяко едно растение и всеки един продукт и съответно да ги общо взето с един ще минем и ще ги правим нататък. Въпросът е обаче, че тук вече имаме и някои сортирания, които трябва да бъдат направени. Като за начало трябва да се сортират само животни, които са живи и са сортирани по ID. Само растения, които са живи, сортирани по живот и след това по ID. И след това всички продукти сортирани по prototype. След това quantity и след това quantity да е изходящ ред, descending и след това по ID. Бива. Така. Сега може да добре. Правим си за начало, така или иначе, ние това нещо гледаме, трябва да кажем в ред. Така че първо ще кажем result, headline. И нека да направим едни сортиране. Сега не знам кой как се справя с другите заявки, въобще като цяло. Аз ще започна да правя, ще го кръстя sorted animals. Това ще е променлива, която ще съдържат всичките сортирани животни, които ние ще направим списък от тях, за да може след това с един for просто да преминем и да изпечатаме информацията за всяко едно от тях. Като цяло всичките заявки почват по един и същи начин, доста удобно. Animals. Така. Това ще ни проверява списъка, който е отгоре. Само ще проверяваме какви животни имаме. Така. Какво искаш? Сега. Така. След това казваме where, където animal трябва да са живи. Тук е да им един куток. Какъв е проблема? Така и са alive. Трябва да видим, значи взимаме всички животни, които са живи. Като за начало, след това ги сортираме order by и казваме animal. Точка. ID. Така трябваше. Which are alive и са сортирани по ID. Така. И след което казваме select animal. Не изглежда сложно, наистина казваме. Сортираните животни са всяко едно животно от animals, това е списъкът, където животното е живо и е сортирано по ID-то на животното. И избери ми това животно. Нали, ако отговаря на нещата, избери ми това животно. Доста лесно е, общо взето, това нещо би трябва да има и това би трябва да има. Нали, трябва да си имате някаква where клауза, която да се проверява какво точно да отсе от тях. А може просто да кажете order by, което само единствено ще ги сортира. Има си задачи за тях, има цели лекции, не е нещо, кое знае колко сложно, даже доста приятно за ползване. Така ще си правя също и с
Conditions from plant in this plant where мисля, че трябваше да гледаме дали е живо. Да, което е живо. Така, след което казваме order by plant health. Мисля, че health беше по-просто. Да, и след това по ID. След това казваме ID. С запетайка се отделят различните ордери, които се правят един след друг последователно. Първия, който се изпълнява е този. Всеки следващ го поправи и накрая пак след план. И последно не остана да видим sorted where product ние нямаме where, тук само единствено ги сортираме. All products. Sorted by their product type. Добре, значи няма да имаме where, ще имаме единствено order by product type, но тук product type ще ни върне друго. Няма да ни върне точно product type, трябва да кажем product type string. Иначе ще ни върне едно, минус едно, зависи да са подредени, нумерации и така нататък. Така че казваме string, просто за да бъде string, да има някаква възможност за сортиране, след което казваме products, мисля, че беше второто, на quantity, което всъщност е descending, и му казваме descending, след това казваме product ID. След product. Така. Quantity е descending, първо по product type, второ по quantity, трето по ID. И отново правим някакво сортиране. Добре, вече би трябвало да имаме нужните списъци, които ще използваме за този бич, така че animals и казваме result find sorted animal to string. Така, това ще мине през всичките и на всеки и ще добави по един нов ред на всичките и там ще изпише каквато информация има за конкретното животно. For each правим sorted plants и направо последното нещо е така и най-накрая казваме и съответно накрая, аз понеже големите неща вече сме ги проверявали, ще ви само да видя къде се пада, ето го, Тараponti Farm и проверяваме, ето тук начинаме алфабетите от 2, това quantity от 7 drawings, след това имаме food, череша, product, quantity 8, че така, добре. След това имаме жив quantity 10 и всичко останало. След това имаме product, quantity 3, pricing product имаме. И последното product е 10. Нещата ми изглеждат окей.
И остава най-накрая най-важното. Кое да видим вече какво ще ни каже самия чукаш. Така. Това. Така, имам такъв скрина. И правим една проверка. Видеомето го. Пращаме го. И да видим колко точки ще ни даде. То не дал 100. Ами, да, доста от нещата се направил. В смисъл така или иначе вече съм решил тази задача. Знам за какво става въпрос. Наистина внимавайте много. Има много подвеждащи неща и доста неприятни. Като цяло това, което аз се сблъсках като проблем в тази задача, беше първо копи-пейста като цяло. Доста грешки се падат, за съжаление. Другото, което е, че правих всички, само да видя къде беше, да, примерно, slime. Ние го експлойтваме, казваме get product и правих всичко в продукт. Не става. Просто продуктът не е, както е упоменато ето тук, а е edible. И тогава не може да се хранят животните с конкретните продукти. Затова трябва всичко да е full, съответно само tobacco планта да си е конкретно продукт да се създава. Стостин да не съм имал особени проблеми. Тук може би евентуално това ми беше проблем. Как да го добавим в тук. Не знаех дали е правилно или не, но сработва, мисля, че е правилно и казвам да се учи на други варианти, но когато видя друг вариант, ще покажа друг вариант. Тук като food, това си е горе-долу ясно, трябва да е другите неща сравнително лесни и не чак толкова проблемни. Това, което съм правил по други варианти е, примерно тук бях добавил health ефекта, който имат всички тези неща и единствено tobacco планта няма health ефект. Затова неговия health ефект съм използвал като 0. Само и само, за да мога да преизползвам това нещо навсякъде, а не да всеки да си пази константи и да има пропъртите. Наистина, това ме замисля, няма да го правя сега, понеже ще отнеме време, може да направя тези константи да бъдат публик и просто да пробвам да си ги достъпвам директно и да видим, но според мен ще си работи, не би трябвало да има проблем. Дори ако не се лъжа, тук константата няма как да се променят. Общо взето това е. Другото, което е в последствие правих това нещо, тук хелта по принцип го правих само да се сетва, нищо друго. И навсякъде, където казвах, че има някаква промяна на живота, правих проверка след като е променен живота, дали живота на конкретния юнит е отрицателен или е равен на 0, за да мога да го сетна на живо или умрял. Ами да, много спестявам. Както казах и по-рано, не знам дали е правилно, но спестявам много код. Същото нещо, което спомогна, е и за плантовете, и с грона, и въобще грона, който се проверява тук. На мен ми изглежда доста по-практично това нещо, просто да се го проверява. Иначе тук трябваше да имаме проверка, тук трябваше да имаме проверки. Общо взето навсякъде трябваше да имаме допълнителни проверки. Тук добавяме 4 реда и спестяваме 4 реда във всеки един метод, който ми изглежда заслужава си. Не знам какво друго проблем, което може да се случи. Евентуално наистина копи-пейста, на места се губят нещата и ако нещо е объркано или добавя грешна стойност, или въобще не добавя, както и сами видяхте, добавяше ми на кравата, че quantity-то е 0. Да, 0 е, ама да, внимавайте с тези неща и се чуем следващия.